Повечето централни улици на ромския квартал Лозенец бяха пълни с хора, тръгнали да гласуват. Избираме секция 132 в Средно училище Христос Мирненски. Ами изборния ден протича много добре, нормално, няма инциденти, всичко върви по нормален ред. Хората са ориентирани, някои от тях могат да гласуват добре, други съответно имат леки затруднения, но всичко е окей. Имаше ли хора в 7 часа точно пред изборната секция? Точно в 7 избиратели нямаше. Малко по-късно почнаха да идват. Секцията е една от големите в града и се очаква опашката да продължи през целия ден. Освен за президент, жителите на Лозенец гласуват и на референдум. Имат желание както за едните избори, така и за референдум. Тоест имат гражданска позиция. Имат ли някакви затруднения, на които комисията трябва да оказва помощ? Не, сериозни затруднения няма. Отделни въпроси при подаването на документи, тогава. Никакви инциденти до този момент? Не, до момента всичко е наред и няма инциденти. Има ли някакви по-особени изисквания тази година след края на изборния ден при преброяването? Има, ако разглеждаме от изключение референдума и броя на въпросите. Това променя леко самите изборни правила, които са спуснати от комисията, от РИК. Това означава ли, че по-късно ще приключите с броенето тук? Не може да се каже, поради причината, според избирателите и според активността. За какво гласуваха вече пусналите бюлетината, вижте кратката ни анкета, която оставяме без коментар. Гласувахме. Трудно ли беше тази година? Не, добре. Нещо затрудни ли ви? Не. За какво гласувахте? Това не мога да го кажа. Не за кого, а за какво? Не да знам какво. Фъргаме там, отиваме къщи. Защо дойдохте да гласувате? Защото да се одобри държавата. Зато и. А за какво гласувахте? Не за кого, за какво? За какво? Да се оправи България, за кого? За кого може? Какви са изборите сега, знаете? Добре вървят. Освен за президент, гласувахте ли на референдума? За президенти. За това. Референдум? Да. Какви бяха тези избори? Какво нещо са? За президент там. За президент гласувам и там. За президент ли? Да. Сигурен ли сте? Да, сигурен съм. За какво? Какъв искате да бъде президент? Не знам, аз току-що се върнах от Дания, стая една седмица съм тук в България и заради изборите се върнах. А защо гласуваш тогава? И аз не знам. А референдум? Говори ли ти нещо това? Не. Гласува ли? Гласувах, да. А въпросите, разбрали ги? Не ги разбрах, не знам нищо. Това е. Вие гласувахте ли? Да. За какво гласувахте? За президент. Какъв искате да бъде българския президент? Ами искам и нещо да се промени за младите, да не изкарат вече от тази бедна България, да се промени нещо. Мислите ли, че президента може да го направи? Ами, мисли ми. Все имаме надежда към България, да не бягаме под чужбини, да работим, да има работни места за младите и да се промени България. Как да се промени? Каква да бъде? Ами смисъл е по-добра да има работа, да работим и хората да са други. Един човек не може да го промени? Не, трябва да има заедност. Краят на изборния ден е в 20 часа, когато според председателя на СИК се очаква отново да има струпване на хора.